за предаване на живо, приятели. Трети. Защото преди това или фейса, или нещо друго и така. Сега, предавам от тази къща, този имот, който фейса ми изтри видеото и затова ще направя едно още по-хубаво видео. Намирам се в къща 55 квадрата, масивна къща, която е в парцел 400 квадрата. В тези 400 квадрата може да бъде построени имоти с разгъната площ 400 по точка 035. Сметете си ги сами и още половината от това може да бъде отгоре като софита на втория етаж. Аз като ги напиша, ще ги напиша подробно. Сега, точно на тази къща какво си представям, какво може да се случи. Както казах, тя е масивна. Ето тук на местото на покрива отгоре да пуснем по един трегер. Ето така, цък, да може хем да оздравиме къщата, хем да може тя да понесе втория етаж. И с едни външни колони правим втория етаж. Както знаете, всичко това ние можем да го направим и документално, и изпълнимо тук, така че да не се притеснявате. Хубавото е, че съседният двор, който виждате в момента, също е 200 квадрата и той е част от тези 400 квадрата и там е празно и съвсем спокойно може да се построи още една къща. Като този парцел е на изход на две улици. Тоест, можете от двете страни да си влезете в къщите и се намираме на около 700-800 метра от плажа. Като казвам плаж, хубав пясъчен плаж, в нея каликратия. Така, това е. Днеска е един чудесен ден и аз вече това видео се надявам, че ще остане за дълго време в дебрите на Facebook. Цената знаете после. Чао!